Здравейте, хора, аз съм... беше... СК Рейс... СК... 8 е... Рейс, така се казва, така това е новото име и днес ще направя един нов свят, който ще оцелява, но този път няма да преинсталирам играта, тъй като не се преинсталира. Survival, още настройки по света, World Default, General Structure Zone, All Cheats. Естествено съм изключил, бонус чест съм изключил и цъкаме Create New World, който World в момента се създава. Нека пине малко. Той уляска както се. И така. Отново не съм със скин, не знам защо. О, готови господа! Какви сме късметли, имаме си кона, конца, коне, конца ще я кажа. Така, виждате, че си открихме село и ковачница, дами и господа, вау! Какви късметли сме в това оцеляване, ще живея в това, кажете го. И какво имам? Окей, нека се сложим айрон каската, уау! И веднага започваме и откриваме село, което е добре. Нека вземем често, а сега ще се запътим да търсим и овце. Нека погледнем вилиджерите с какви оферти разполагат. С каква... окей, 20, това е добра оферта. Окей сме, нека съберем малко дървета. Няма слагам текстурпак, защото не знам, ми хареса с текстурпак. Да. Така. И сега този клип ще го направя дълъг, тъй като е първи епизод и искам малко да поиграем. Така. Ще... това дърво е доста високо. Добре, мога да го щупа. Това дърво наистина е много голямо. Нищо ли не открихме, бе? What the fuck, дами и господа? А, не, това е било дърво. Така, откъм ще ме отце. Тай лак, че аз в момента съм импотен, защото играх една игра да му деве. Тай та овца е много тъпа. И така, ето, една вълна от нея. Дърво са три. Ооо, гледа пустотка. Бием тази в тази арама. Дай вълната, мам, ангелки, защото да прибие от бой. Това ще съберем и малко и там да се засеем в фермата на вилиджерите. Това е добре, че това е от големите села, не от малките. Аре, имаме вече три вълна. Нека съберем това. Мисля, че там е уйти. Да. О, какъв късмет, дами и господа. Тези тя ги щупих, ги взех, защото бих овцата. Нека да отхваме. Цък, цък. Окей, цък. Ими, окей. Само една ферма ли имам? Това е добре, че има такива, кажете ги. Това си мисля, че са картофи. Да, картофи. Това са картофи, другото е всичкото мисля, че е уит. Не разполагат ли с морковите? Да, не разполагат. Мисля, че това са картофи. Така, да. Това е картоф. Добре, няма ги чупа, защото явно още не са били пораснали. Това ще правя по-така епизоди, по-дълги. Може го кача днес, това е втори сезон на оцеляването Майнкрафт. И да. Ще
sehen. Nur Sträuber. Super. Okay. Ja, gut, Tische gemacht, ne? Circa, nu știu, mea, mea. O cred că mă ajuns să se în ca după cărăm. Uitca. Ea bună, eu am exmet, tăi că tu crihne, nu știu, dobro. Oho, da, și neama, dar nu, neama da se praim pečki. Това e много добре. Много добре, браво на вилегедите. О, аз им открадна букшелф, аз съм гадан. Гаден, гардан. Девятнадцать. Много съм гаден. На хората не бравя. Много бравя. Имам 16. Ти? О, добра оферта. Един номерал. Их, още 7 трябва. 14 пържа. 15. Какво? Си много гаден, бе. Как ще искаш да са от мен? Аз да нямам да нямам место. Та имаше един с хубава оферта. Йо, мами ми си, бе! Три ме рада за един букшел. О, имам 16. И... И няма ми стигнат. 16. Това е 17-то. 18. Фак, Арчи, изгубим виличера. Няма ли някой пораснал? Пораснал? А, две пораснали. Ох, едно пораснал. Ай, стига, бе! You serious, man? А, what the fuck? Добре, как ще няма едно пораснало тогава? Ох, демит. Е, добре, те вилиджерите няма да избягат. Но исках сега да трейдна, за да мога да взема емералда, да включим следващото му оферта. Така, дами и господа, после ще проверим. А, мисля, че този мъж ли беше? А, вилиджер? Не. Даже загубихме и вилиджера. Което е добра с емералда. Той още може да идем за пъмкинг. Ти кой си, бе? Чакай, Чичо Пенчо. Чичо Пенчо. От тук, бе. Да, ето там. Значи това си. Не. Стой, мирен пич. Малкът идея, ба. А хора няма го такова, но ще го открия. Те не са много лидерите. Той е тук и... О, имаме хорсес, което е добре. Опа, и... Опа е ненормален, за това, че го убиваме. Ни ми трябва неговата оферта. Той е. А, нито едно не е пласна, аре вече, не ми трябва. Оф, добре хора. Може да мисля нещо друго да правим, докато празна е една. Жалко, че не мога да бъда с фейска, да ме виждат така как играя, но нещо ми е бъдало. Там и не мога да направя. Разглежда клипове, обаче че трябва програма, глупости, това му това, а мен компютъра ми е 2000-та година. Абе, не знам от кога, но е много стар. Някои игри върват, снимам, окей съм. Това чек да няма едно...
излизат къщата, мисля, защото ще те прибия. Мръсна копеленце. А, моята къща, бе, мангал. Излизай. Излизай, бе, ей. Какъв е нагала, ми господа? И дава тъпа оферта. Изчезвай. Тъпа на сън. Ари, изчезвай, бе. Пустък. Ари, ето, ари, даже ти отворя вратата. Изчезвай. Чипка. Как ви изгоня. Те, как се правиш букшелф, мисля, че беше така. Се правиш букшелф, бе. Това хора, имам някакъв спомен, че се правиш. Пак ли влезна на нагъл? Ари чипа са отка. Но пак ма. Имах някакъв спомен, че беше от дърво. Нещо беше от дърво. И по средата бяха книги или какво беше. Да, ето че имам спомен от нещо. И дами и господа, видяхте, че онзи миризлив велич. Шелфа, ти имаш от къде да ги слагаме? Къде да ги слагаме, бе? Бе. Е, тук ще ги слагаме. Господин Торч, изчезвайте тук. Ще ги подреда аз торчовете, неща никъде не ги подрежда. Така. Пи на пак в дом. Те. Е, как ти порасна едно, бе? Чай се. Оле, имах 6 дърва. Ще направим едно легло. Защото не се спи. Да, в момента е 11 часа и 7 минути точно. Да. И добре, развихме се в този първи епизод, както и да е. Yes! Тиваме да си дреди с Соня Миризливец. Та, къде си, бе? Така да ме господа, сега трябва да го открием пък. Така първо проверяваме тебе. Си ти. Ама някакви с кафе беше с такова. Ела. А човек спри се, бе. Ти, сега не мога да открием по един час. Фак, дами и господа, сега ще има търсене цял ден. Знаех си, че трябва да го бъде. Обаче. Аре, бе, влез. То пак. Аре, бе, че е кумъка. Ама, не, кумъка. Къде ли това човече, бе? Къде ли това? Къде отиде между другото този велич? Казах ви, че тамън ги събирам и велича избягам. Фак, бе! Че? Къде е това човек, бе? Ва. Той, не си бил ти. Ти с бялото купер да бе? Да, ти са бахтите по тъферта. Че да ги е три мерали, ти си бил? О, къде беше? Не мога да открия. Къде беше? Че, това да не ми отишъл в къщата вътре. Оф, дами и господа, къде е този манго? Манго, къде си? Оф, тези... О, тук някъде трябва да е той. Аре, бе, бате, как ще го няма? А те едно мраз, като ги няма. Гад не мога... А, тук е някакво нещо има. Ай, ще е пак побегна. Дали си ти, бе, манго? Да, ето. И благодаря за единия ми работ. Сега
трябва да видим каква сигурно ще се случи следващата оферта. И трябва да го отваряте след като розовите разпрат. А, го изчака малко. Да. И каква му е следващата оферта? Един емералд за 8 кукиз. Да го дадем ли? Да го дадем. Защото този емералд няма и трябва за нищо. И да видим следващата оферта. Добра оферта беше за все пак за 8 кукиз. Един емералд. Един емералд ще го съберем лесно, тъй като порасне половината ферма и другата ферма. И да ме така вземем емералд. Да, а, хвърля. Окей. Следващата му оферта е 12 риба за един емералд. Окей. Хубава оферта. Еми добре. Горе-долу в първи епизод се развихме добре, доста коне, доста коне. Вау. Не чаках, че са толкова много. С какво да ви потъмна, аз като нямам такова, кажете го. Кажете го. Забравих минуто. Седло. Че, и ето го един от хаковете, който съм да покажа този хак. Този хак е за като натиснем хикс. И с Optifine може да гледаме къде има диаманти, кол, айрон, голд и редстоун. И лапис лазури също така. Също така може да видите, че има дънжани, дънжани, изоставени мини, такива работи, пещери. Вижте, дами и господа, това цвете ли, какво е много, колко много по земята е, още малко главата го е оградила. Да, и виждате, че света е изпълнен с много много руди, освен диамантите. Айрон, кол, голд виждаме, обслужили, кол. Но, все пак знаем, да не господа, няма да го ползвам този чит. Исках само да ви го покажа. Кажете в някои от епизодите да ходим. Ето тук викам да направим една мина, ама ти ще взема да падат вътре. Аре, тук ще вземем да направим една мина. Кирка не си ли направих между другото? Ще я сега видим. Не, не съм си направил начин. Ще еда да, до къщата ми. Аз дори не помня къде. Оха, да ни господа. А, тук има крафтинг тейбъл. Това нямам дърво. За всеки случай си правя кирка, защото видим камера. Ако се чува телевизора, съжалявам. Обичам някой да ми бърбори. Сега не съм такъв с... В смисъл, като говоря до мене, до главата ми, аз не се е този. Да, ми господа. Надявам се в мината да намеря нещо полезно. Казах ти, няма да ползвам чита, исках само да ви го покажа. Няма да ползвам. Бавна кирка, дори се изхабява толкова бързо. Вижте, това е най-низкия клас кирка, който не мисля ми направо си е най-низкия клас. Айрон е горе-долу, издържа повече от голден. Диамантината е най-здрава, тъй като е направена от диамант, естествено. Да. Интересно, че е още светло. А да, аз като съм с как, като цъпнем X и като цъпнем това, сякаш това, сякаш е светло и съм сложил торт до мен, но това е като цъпнем C, виждам не толкова тъмно, виждам по-светличко, обичам да ми
Sphère. Da. И може би никога няма да ни трябва втора човека, но различно е. Той, дами и господа, кирката ми се счупва тук. И окей, ще идем да седем в къщата и това ще е първи епизод. Голям късмет. Мерки на село. Да, трябва да си обозначим къщата по някакъв начин, защото тъй не се познаваме. Някъде от уния мисля, че беше. Да, е тая, която наближавам в момента. Той е да тук. Ами, господа, благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Съка Рейс. И ще се носим ще. Съка Рейс означава моя клан, но няма да се събирам хора в клана. Ако искате, присъединете се към мен в YouTube, Facebook, да, Facebook, YouTube. В VBOX не качвам почти никакви клипове, защото там няма никаква регистрация, но и там може да се уреди да качвам. Ако искате да качвам, пишете в коментарите дали искате да качвам в VBOX. И да, хора, аз бях Съка Рейс. И ще се видим в следващия клип на Майнкрафт оцеляване сезон 2. Отново повтарям, това е първият епизод на сезон 2. Защото първия се провали, защото Майнкрафт ми се такова. Развали се цялата Майнкрафт, трябваше да я ресвам. Компютъра трябваше и него да ресвам, същите програми трябваше да тегла. Колко време мина, че трябваше всички ти да ги тегля на ново. Но всички ги стеглих за нямах един ден. Да, добре, че гледахте, хора, аз бях Съка Рейс. И ще видим следващия на Майнкрафт сезон 2. Чао, чао!